Кой това сега? Ай, пусти де! 9 от 10 народни лечители препоръчват комедията Ятаган. Кое не разбра точно? Семейни проблеми. Гледайте Ятаган. Хората се свиква лесно. Проблеми с психиката. Абе, вие нормални ли сте, бе? Гледайте Ятаган. Други проблеми от общ характер. Гледайте Ятаган. Универсална комедия без консерванти и преиграване. Преди употреба прочетете малко поезия. Е, не.